Само гледай да не паднеш ти зад мене, виждаш ли? Катакомби. А това тук какво е? Това е някаква шахта тук, нещо за... И аз не знам за какво са го направили. Тук виждаш ли? Виждам. Тук все пак има една тръба, но... А натам на къде продължаваме? Ами, не знам до края, където... До края на подлеза, може би, тук, който е. До там.